Здравейте хора, аз съм Ендър Даркмен и добре дошли в следващия епизод на подпоредцата на Yu-Gi-Oh! Duel Links, на Yu-Gi-Oh! Duel Links, подпоредцата Favorite Replays. Нека да пуснем второто момент само. Кален Кесвър срещу Карли Кармайн, това ще бъде интересно. И аз не го помня този дел, какво съм правил. Дали съм победил, дали съм загубил. Но сигурно съм победил. Чухте ли Кален свирише на хармоника? Еда, малко да увелича звука се на чертичка. Активирахме ремей, което отнема 300 жизни точки на нашия противник. Призвали сме Dark Fire Soldier No. 1. Я да им Карли, какво си направила ти. Чудовище в защитна позиция. По-скоро с лице надолу. Solve the Pure, това ни добавя 800 жизнени точки. Я да видим. Къснените Fortune Fairy Кикаро ли беше това? Твой ред я. Призова го в защитна позиция. Не, няма да използвам. Добре, що не съм призовал? Що не съм призвал две чудовища да ги победа? Дианкето The Cure Master ни добавя 1000 жизнени точки. И пак съм атакувал с едно чудовище. Не съм целял да направя. Добре, добре, призовавай го, стига ми обяснявай какво е. И пак съм атакувал с едно чудовище. Призови едно бе, човек. Що не съм призовал? Добре, стига се обяснявай ми го призовавай. Тапа три чудовища в защитна позиция. И те са 0 атака и 0 защита. Гоблин Тиф отнема на противника 500 жизни и ги добавя към вас. Аха. Не можеш да минеш Infernity Beetle. Те нените чудовища са 0. А, ето защо съм ги пазил. Те остават 6 карти в тестето, между другото. Добре, няма нужда да ми го показваш. Призовали сме Infernity Doom Dragon. Infernity Avenger сме го използвали като тунер. Infernity General, за да призовем Infernity Doom Dragon. I come for Infernity Doom Dragon.
Вижте анимацията, хора. Ако не сте виждали, ще я видите пак. Какъв страшен и огромен дракон. Победили сме я. Не бе, що съм го направил? Не съм активирал амазонската арена. Много съм зле. Както и да е. Остават и три карти в тестето. Добре, давай. Атака! Добре, победили сме, хора. Да, добре, победили сме, както и да е. Това ще бъде всичко за този епизод на подпоредицата на Yu-Gi-Oh! Duel Links Favorite Replays. Надявам се епизод да ви е харесал. Ако е така, ударете по един палец нагоре. Абонирайте се за канала с камбана, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте и споделяйте в социалните мрежи, така помагате много на мен и канала ми. И ще видим с вас следващия път. Чао, чао!